Здравейте, господин Мавров. Радвам се да се чуем днес в неделния ден. Да, здравейте. Да започнем с нещо, което обърка тези дни хората. Те вчера и днес се честитят Игнаш ден. Разяснете ни как следват тези важни празници в българската обредност. Да, тук се получи едно объркване, което в заличаването на част от фолклорната памет на нашия народ или опитите да бъде променена и заличена, вече се усеща и това голямо объркване. Трябва да се знае, че християнският светец Игнатий Богоносец се празнува на 20 декември. Тази година по изключение е 19. На всяка високосна църквата прави на всеки 4 години една своя компенсация и го изтегля един ден напред. Но така или иначе, денят Свети Игнатий Богоносец няма нищо общо с стария традиционен български празник Еднажден. Този, който е всъщност нулевия ден, зимното слънце стояние, което е утре в 10 часа. Ако вчера и днес се честитим Игнатий Богоносец, то можем да се честитим светеца Игнатий Богоносец. Но в никакъв случай не бива този празник да се свързва с зимно слънцестоение или празника, както сме го наричали Млада Бога, Еднажден, или астрономично колобрите са го наричали Нулев ден. Тъй като в този ден те правят една компенсация на астрономичното време. Така хората сега, когато се честитят Игнажден, е правилно, но много хора се честитят Еднажден, което не е верно, което е едно заличаване и е изкривяване на нашата памет и нашата празнична действителност, която имаме. Тоест, днес можем да си честитим полазника, така да се каже, но следва утре да се подготвим за Еднажден. Ами аз и за полазника имам малко притеснение, например, да бъде празнуван днес. Полазника трябва да се празнува в деня, в който полазването е идване на нещо отвън, на човек, който ти носи символиката с добро или лошо вече, нали, там това са допълнителни неща. Тоест, който носи късмета на къщата. Късмета на къщата започва в първия ден на новия цикъл, на новото орбитално движение на планетата около Слънцето. Първия ден е утре. Значи утре в 10 часа или след 10 часа, а по традиции, тъй като народа не е следял часовете, това нямало часовници някога, е приемал целия ден, полазника трябва да е утре. Ето още едно изкривяване, което се получава в заличената вече обредност на българина по традициите, които ние имаме. Полазник е човека, който полазва с новото. Следователно, до 10 часа сутринта, тъй като вече ние можем да си позволим такава голяма точност, полазещия човек не важи. След 10 часа, когато зимното слънцестояние е една астрономична, космическа реалност, вече който ти влезе в къщата, е, нали, така наречения късмет на къщата, т.е. той е един символ за цяла година за късмета на къщата. Следователно, днес също не може да се празнува полазник. Трябва да се празнува утре, когато започва времето, както нашия народ е казал, ще започне да нараства с едно просено зърнце. Едно мъничко, като полазване, като какво уникално чувство за мъничко, просено зърце и полазник. Този, защото полазването е лазене като малко беби, което още не може да ходи, което лази, което по-мъничко преодолява пространството. И тази това осмисление и аналогия, която правя в момента, е за да се обясни как българина изключително точно е имал съзнание за именуването на нещата. Полазването може да започне от утре, когато наистина зимнослънцето го има и вече новата година е полазила, т.е. тръгнала е. Много ви благодаря за това много важно разяснение. И сега да започнем с нашата тема за коладата и слънчевият календар на българите, който е неразривно свързан и с темата, която коментирахме с вас.
Казвате в тази връзка още едно потвърждение и в вашата книга, че българският календар не е зависим от никакви човешки жалони, като есенно, пролетно равноденствие, хармани, светци, часовници. Кое е основополагащото за българският слънчев календар? Основополагащото, той за това се нарича е слънце, слънчев, е слънцето. Онова, което, около което нашата планета се върти. Тоест, основополагащото не може да бъде равноденствието, които сега Юлиански и Григориански календар са ориентирани по него, защото отношението светло-тъмно е междинно и неточно отношение. Не може да бъде засечено на кое географско място в момента имаме 50% нощ и 50% ден. Това може да бъде астрономично и математически доказано, но то не е голямата астрономичната истина. То е, плюс това, то е събитие, което се случва на нашата планета, на самата планета. Докато зимно и лятно слънцестояние са астрономични състояния на планетата като цяло, независимо от това колко е осветена, коя е, от коя страна е, в каква позиция и така нататък. Затова есенното и зимното слънцестояние са по-важни астрономични репери за, особено за нашата орбита, за орбитата на планетата, особено при съставянето на един календар, вместо това, което така често се опитват нашите учени да базират своите разсъждения и върху народната психология, свързана с обредността, с празниците, като хармани, светци, днес вече имаме и часовници и така нататък. Да, хубаво е. Много е хубаво. Утре на 21-ви можем да кажем 10 часа. Това е чудесно. Но принципно, за човека утрешния ден е този, който ще започне новото. Затова българския календар е зависим, колобарския, слънчевия календар е зависим само от две астрономични събития, които са в началото и в орбитата и в края на неговата леко удължена орбита. И това е много важно, защото е астрономия, а не е човешка психика и решение. Така, по този въпрос, това е. Какво се крие под думата Коледа и Колада, която е основата на календара? Думата Коледа. Всъщност в български Колада означава 10 и в същото време означава 10 големи неща, в които имаме колада от 36 малки. Много интересен е този момент, например, че днес, когато тези, които играят карти, отидат да си купят карти, казват, дайте ми една колода карти. Не казват, дайте ми едно тесте или не дайте ми 36 карти. Те казват, дайте ми една колода. Колодата е 36. Така, празника колада, което означава 10, което съдържа в себе си структури от по 36, всъщност е едно име, което нашия народ е дал на структурата, име за самата структура на нашия календар. Това показва, че те са били наясно, когато са съставили този календар, те са били наясно с най-важното нещо, че движението на нашата орбита, на планетата около Слънцето, в нейния идеален вид има 360 градуса, чист кръг. Тъй като обаче нашата елипса е леко изтеглена, което добавя още 5 дни допълнително, ние можем да разделим идеалната орбита на 10 равни части с по 36 равни части вътре във всяка от тях. Ето уникалността на това име Колада, което е свързано с бройни дни, градуси, състояние на нашата планета в нейната орбита. А иначе ние днес говорим много за Коледа, което е свързано с коленето на прасетата, което е смешно. Защо? И не правилно най-малкото. Защо? Ами защото не може тази свинска вънханалия да бъде астрономично и календарно реперно устройство. Не може тя да бъде символ на това, което аз дори питам и нещо друго. На тъй наречения празник Коледа, нали, всички хора правим постни гози. Цялата ни трапеза е от постни ястия. Тогава, що в този ден си колим прасе?
И второто, което е, може ли деня, в който постиш и в който е постен деня, и в който имаш съзнание за нещо ново, което започва, да лееш кръв? Защото не трябва да забравяме, че всеки тип жертвоприношение от този, като коленето на прасетата, си е убийство. Леенето на кръв не може да бъде принципно добър символ за започващото ново начало. Значи ние в деня, в който колим прасетата, има ни полазване на какво? На отнемане на една душа на един вид и окървавяване. Затова празника Колада при българите не трябва да се смесва с Коледа. Няма как да не ви попитам тук, защо тогава не се вменява, че това е българска стара традиция, това колене, това отнемане на живота? Защо години наред не се втълпява, че това е българска изконна традиция? За да се заличи онова, което в фолклорната памет на нашия народ, и аз много се радвам, че нашия голям историк и изследовател на календара Йордан Вълчев го е открил и го потвърждава в своите книги и своите изследвания, така се прикрива у нас и вътрешна настройка, да кажем, колада. И не само това, а когато започнем да посрещаме новата година, вечерта мъжете да пеем «Ой, Коладо, мой Коладо», а не «Ой, Колядо, как си закара прасета и колко килограма е? Има ли месеца за през годината или няма?» Значи, народната ни памет пази, синхронизирано с своите празници, астрономичните явления, астрономичното мислене, астрономичната характеристика и нещо много важно. Връзката, астрономичната, небесната, енергийната връзка между Слънцето, планетата и човека вътре в нея. Може ли да кажем, че в такъв случай в днешното съвременно мислене и усещане за празника, като че ли се е промъкнала тъмнината, дяволското, което някак си не е завладяло? Ами да, да, можем да кажем и то, аз не знам дали самия дявол накара да го правим това, но предполагам, че той е много доволен от нашата дейност, защото ние вече българите стигнахме до такова уникално зачерпване, унищожаване на нашата история, че човек може да започне да се срамува от това. Има, например, един парадокс, заради който нашите фолклористи и етнолози упорито умно мълчат. В Перник всяка година се празнува празника Сурва Кукери или Кукери Сурва. Може ли такова невежество? Това е престъпление спрямо фолклора на българския народ и спрямо нашата историческа памет. Сурва се празнува утре на еднажден, когато момченцата ще отидат да сурвакат с идването на зимното слънцестояние и с тръгването на новата година своите роднини, за да им пожелаят здраве. А Кукери се празнува на пролетно равноденствие, когато пролетта нашата баба Марта е събудила природата за живот и тогава кукерите излизат, за да изгонят през зимата лошите духове, за да дойдат новите духове на живота. Виждате ли каква? Това е престъпление спрямо нашия народ. Свързва се празника с новото, малкото, хубавото, с онова, което е гонене, зло и така нататък. Не може празника на нова година, астрономичната, утре, 21 декември, да бъде свързана с 22 март. Yeah. Какъв е този празник Сурва Кукери? Да, безобразие. Аз бях се оставила въпроса за по-нататък в интервюто, но сега може би му е момента, тъй като сме на темата, нека да кажем какво е сакралното значение на сурвакниците в този ред на мисли. На сурвакниците ли? Ами, когато българският народ се подготвя за посрещане и за празнуване на новия цикъл на нашата планета около нейния източник на живота Слънцето, празника утре на зимно слънце стоене се нарича Млада Бога, защото се приема, че слънцето се ражда отново, т.е. да почва да се засилва с едно просено зрънце, както народа чудесно го е оприличил.
Този празник, празник Млада Бога, е празнуван като децата утре си правят своите суроватници, с които всяка суроватница, между другото, е от три кръга. Дъжката на суроватницата по традиция, доколкото аз си спомням и от моите дядо и баба, и аз самия съм изработвал с брат ми, дъжката не се обвива с нищо, тя се оставя гола, за да държиш дървото дрян, което е живот. Дрян задължително трябва да има пътки. Най-долният кръг се украсява най-много, защото той е планетата, той е Земята, той е действителността, реалността. Вторият кръг, който е астрала, който е мястото, където душите отиват, както се казва, също се украсява добре. Докато третият, най-малкият кръг отгоре, той не се украсява. Негов символ са само клончето и ако има пъпки на него, пъпките. Защото това е самия Бог, това е самия Тангра, това е самото небе, това е енергията на небето и ние небето не може да го украсява. Много, много и умно всичко така. Вземайки своята сурвакница, детето е отивало при най-вече се ходили. Абе аз съм ходил при роднини, но трябва да ви кажа, че съм обикаляли половината махала, защото никой забележително е, например, с традицията на българите, никой не слага пари. На сурвакницата не се слагат пари и на децата не се дават пари. Да, по-късно може да е прието, но пълниха турбичките ни, всеки носеше по една малка турбичка с разни лакомства. И тогава детето, нали, влизайки като деца, ние всъщност сме казвали сурва, сурва, весела година. И започваме да изреждаме, това го има навсякъде, да не го цитирам сега за губим време. И накрая завършваме с живо, здраво, до година, до година, до амина. Което значи, че пожелаваме цялата година да са живи и здрави хората. Имаше даже една традиция, която аз помня. Старите хора, които нещо ги боли, ги караха да ги тупаме с сурвакницата там, за да ни даде триединството, триединния Бог, довичния Бог, значи трети кръга всъщност, който в древността се е наричал при българите Тангра, а сега е Бог Отец, което е същото, всъщност той дарява здравето. И това, което е болно, тъй като удряме за здраве, подчертано се удря за здраве, пожелаваме това здраво място да бъде излекувано, да стане здраво. Затова там се даваше, например, на всяко дете се даваше и още по един символ на зимното слънцестояние. Той е, така се нарича, колаче. Колаче е като геврек си представете, само че не на кръг, малко като както се прави вратовръзката, така с търчащи краища, една завивка като алфа, малко прилича. Това колаче се дава на малкото детенце, докато същото, обаче, когато се празнува вече настъпването на първия ден на новата година, самата нова година, календарната 1 яр, както я наричат българите, или 1 януари, както и казваме сега, тогава мъжете излизат. Тоест вече излизат големите хора да пеят на село, те обикалят къщите всички и няма къща, която да бъде пропусната. Влиза се и се пее песента «Ой, Коладо, мой Коладо». Вижте, няма Коледа никъде. Аз съм изслушал тая песен десетки пъти. Ходил съм с възрастни хора, с чичовците си, с баща ми, с братовчерите си и сме обикаляли селото, децата заедно, така с тях тичаме, нали? И той се пее «Ой, Коладо, мой Коладо», с което всъщност се поздравяват хората и хората, които полетуват, знаят какви са проблемите на къщата. Те знаят какво е характерното за годината и правят пожелания. Аз, например, съм присъствал на едно пожелание, даже в книжката си го писах, когато, знаете, че най-малката от сестрите на моя баща, леля ми, мир на душата и чета почина вече, тя ни беше омъжена и те и пожелаха да се намери момче. Разбирате ли хората, когато свързват, нещата ги свързват, историята е много сериозно нещо. И тогава се подарява парче от питката на всеки човек, който е коледувал, който е пожелавал, като тя се нарича коледен кравай.
коледния кравай и сега го има и нашите фолклористи са го разпили много добре, който, например, даже в точно в родния ми край, в Сливенско, където бяха баба и дядо, който представлява една голяма подкова. В средата е направен един кръст и край него има 4 точки. И тази питка се разчупва в момента, в който коледарите коледуват и вече са пожелали всичко на семейството. Така всъщност обредната питка за новия цикъл, вече календарен от 1 яр на следващия ден, започва, се дава на всеки човек, за да започне онова, което са пожелали хората. И да, и за да приключим темата с коледуването, следва да кажем, че в онези стари времена самите мъже са подхождали към този обред изключително сакрално и не са тръгвали на коледуване, опиянени от вина, алкохоли и така нататък, а са тръгвали с молитва в този обред. Да, всички бяха пременени, както се казва. Всички бяха с нови дрехи. И когато се отиде в една къща да се коледува, те дават, разбира се, там пъклицата или нещо, от което се пие, но се отпива една глътка. То се отпива малко за обед, както си вземаш парченцето и от питката. Значи вино и хляб. Е, сега нашата църква прави същото момента. Виното и хляба са обредните храни и тъжните, и веселите образи, обреди е това. Съвсем сериозно и съвсем отговорно. Да се върнем с вас на нулевия ден и веднага след него следват петте празнични мъртви дни. Да. Вие пишете, че те са посветени на стихиите и са свързани с джиловете. Разкажете ни малко повече за това. Ами, нулевия ден, за който вече говорихме достатъчно, е ден, който всъщност отваря една система от няколко празнични дни, макар че хората са в чисто астрономичния му вид, в схемата, която съм направила като колобръски календар, два от дните предхождат нулевия, но те са повече за колобрите. Затова ние ще говорим за тези дни като разбирани от страна на хората. Значи те са се наричали мъртви дни, а днес някой даже чувам, че се наричали мръсни и мога да се обясня защо, защото тогава се е ядяло много месо и т.н., което е една измислица. Какви са тези дни? Тези дни са 4 дни, на които не се слагат имена, които не се слагат в бройната система. Т.е. тези 5 дни, 4 мъртви и един нулев ден, еднаш ден, са 5 дни, в които нашите хора, нашите българи са отдавали почет на стихиите. Това, което ние знаем днес като стихиите вода, огън, въздух и земя, всъщност в старата тамбиската традиция това са силите на нашата Вселена или четирите етера, както ги знаем по-научно сега, които управляват материята, които управляват и живота. Това са енергията огън, вода, въздух и земя. И всеки ден е била давана съответната почет на един от тези дни, от тези стихии едната. Например, на стихията Рам, да кажем, в този ден хората са ядяли само люки храни и кисели. И са пили червено вино. Малко. Но да кажем, на следващия ден, който е предхожда празника 21-ви, това е деня на енергията въздух. На енергията въздух, например, е забранено, било забранено да се пие какъвто и да е алкохол. И се ядат само храни, които са от дървета, т.е. които са расли във въздуха. След това, да кажем, има ден, в който имаме посветен на водата. Деня, в този ден се ядат само сухи, само течни храни. И след това имаме ден на земята. Той е много интересен, този ден, на стихията земя, защото в този ден нашите българи са изработвали нещо много важно. Те, значи, прави се огън. Аз съм присъствал на такова празнуване. Прави се огън, в който на нас ни правиха едни стрели, на които палихме опашките и ги удрахме в една пръчка и те летяха в небето и светеше цялото небе. Но в този ден много важно има в нашата традиция, че българите са правили жиглите на каруците, на воловите, на хомота, с който се хваща вола отстрани. Тази пръчка отстрани се нарича жигъл.
Тези жиби се изработват само от тънкосливка, от трънка. Като в този огън се опалва, няма пръчка, която да не е опалена. Защото се смята, че трънката не позволява уроки, не позволява лошо да се случи на този, който го носи. Много интересен е още един момент. Около 2-3 см в диаметър, 4 някъде, ние свивахме тънки клончета от трънкосливка, опитаме я като на венец, слагаме я в огъня леко да се опали, след което я вадим. И жениците пазиха тези неща против уроки. И ако, например, има дете или жена или някой човек, който хваща уроки, т.е. уроучаства, както се казва на български, му се дава такова на червен конец вълнен, се закача такова нещо на гърдите или на ръката и казва, че уроки повече не хваща. Значи този ден не е само празничен, за да отпразнуваме. Всеки от тези дни, 4, е имал разбирането на нашия народ за характеристиката на тази стихия, на тази енергия и отдаването на съответна почет към нея. А имали ли са българските колобри специални ритуали в тези дни във връзка с всеки елемент? Вие преди малко казахте, че преди нулевия ден двата дни по-скоро са били специални за българските колобри. Тоест, вие едва ли ще открехнете толкова навътре все пак портала, така да се каже, но все пак имало ли специални ритуали, които българските колобри са изпълнявали в тези дни? Най-важното нещо, което са изпълнявали българските колобри в този ден, е корекцията от 15 минути. И това прави нашия календар уникален. Няма друг такъв в света. Аз поне не съм, въпреки че съм се опитал да проуча нещата по-обстойно, няма друг календар, в който в деня на зимното слънцестояние коловърството или хората астрономите са извършили с 15 минути корекцията на орбитата, с което българският слънчев календар става без високосен ден. Тоест, уникалността коя е? Уникалността е, че всяка година с 15 минути коловрите са измествали своите таблици и книги, в които са описвали въртенето на съзвездията около планетата и около място, където се намират, с 15 минути. Но тази корекция е била и календарна. Тоест на следващия ден, когато дойде 1 януари, ние вече вървим с точен ритъм около Слънцето и този ритъм е 1 градус. Уникално е знанието на българите в слънчевия календар, че ние отчитаме 1 градус за ден с движението около Слънцето и 5 дни, в които имаме допълнителни пак по 1 градус. Значи ритуала, кой е бил сега българите в тангризма, аз мисля, че точно в този ден, струва мисля, че е било задължително за всички българи, са посрещали Слънцето. Дори и да не се виждат, те са излизали, за да го посрещнат като ритуал за посрещане. Отглас от това, мисля, че е в движението на Дънов, на Бялото братство, това посрещане на Слънцето, което не е така случайно измислена традиция. Тя има в мисленето на българския народ. Тази е обредността, според мен, този е обреда. Той е обаче за самите колобри. Иначе народа какво е правило, не знаем и аз самия не знам, не мога да напълвам. Да поговорим за месеците и свързаните с тях животни в слънчевия календар на българите. Те едва ли са случайни избрани такива? Ами, значи трябва да се знае, че в миналото сакралните дейности са били свързани винаги с така наречените тотемни символи. В случая са животни. Но и трябва да уточним, че това не е езичество, въпреки че днес, особено в християнството, много се говори за това, че си е езичество. Не е така. Това са символики. Това не е езичество, а специфичност, характеристика, разбиране на този месец, че е различен от другия и слагаш едно животно за символ, за да обозначиш това различие, а не за да го направиш на тотем, на който да се молиш. По подобен начин можем да кажем, че днес, например, църквата в християнството охарактеризира специфично своите светци. Свети Николай, например, се почита от моряците и затова даже ние му хващаме риба и едем риба.
Свети Харалампи защитава децата. Свети Лука е патрон на художниците, т.е. той е светеца на художниците и всички художници в този ден, нали? Също му отдаваме почет някаква. Специфицирането, определението на разликите в характеристиките не води до езическо мислене. Не е задължително да стигнем до тотемното езическо мислене. А то има и друга символика. Затова животните, които са приети, аз определено мисля, че в нашия календар, тъй като изследванията на Йордан Вълчев в нашите календари стигат между другото само до 10 месеца, после той прибавя от човешки едва, докато Китай ги има. Но китайският календар е лунен. Щом е разделен на 12 е лунен. На 10 се дели, защото и нашия календар слънчев е, защото и идеалната орбита около Слънцето. При тях е 12, с което всъщност те влизат в лунното броение. И аз питам още нещо. Колобарският календар, основната му идея е, че деня на Слънцето се отдава като неделя, което значи неделяй, ни прави нищо. Добре, ние започваме всяка неделя. Значи в колобарския календар имаме нещо много важно. Нова година е в неделя. Зимно слънцестояние и тази са астрономично независи от нас. Но всеки първи ден от месеца е неделя. Всеки първи ден от неделята, сега вече тук трябва да уточним, че българския календар е с 6-дневни недели, а не седмици от седмица. Та, неделята е ден, в който ние отдаваме почет на Слънцето. Тогава как юлианския, григориански, китайски и който искате друг календар е слънчев, след като започва първия му ден с понеделник, който е ден на Луната. Как става това? Ако той е слънчев, ще даде почет на Слънцето. Ще го имаме него за репер на структурата. Така, китайският календар е, според мен, ние имаме много сериозна намеса в китайската култура и в държавност. Според мен това е просто едно възприемане и тъй като се минава на лунната форма 12, всичко, което е 12 циклово, 12 месеца, независимо от това как се нарича календара, е луна. Така и нашия Юпитеров календар, който се опитват да направят слънчево лунен, всъщност е само лунен. Защото е на 12 месеца с първи ден понеделник. Връзката е много несъществена според мен. Тя е връзка с на китайския календар, с григориански, юлиански и нашия Юпитеров календар, но не и с слънчевия колов календар, който имаме само един репер слънце. Това им беше един от следващите въпроси, но вие отговорихте на него. Първият календар е направен върху кобура на костенурка. Защо според вас това знаем, че е свещено животно за българите? Да. Костенурката е свещено животно за българите. Ние има различаване три вида костенурки в тангризма. Е имало три вида символи, наречени костенурки. Един се нарича Вселена, се нарича Звезда Втория, като нашата звезда пък има и личното име Слънце. И третия се нарича Планета. Защо този календар аз го сложих там? Защото символа Звезда съответства на символа Слънце в нашата слънчево-планетна система. И съответства още едно нещо. В този символ на костенурката в тангризма има 10 междинни празни центъра вътре и месеците се поместват чудесно вътре. Тоест, в общата символика на старото ни учение тангризма, от което християнството не е разривна част, крайно време е вече да се знае, че християнството е възникнало по нашите земи, а не в Константинопол. Това знание е било много надълбоко разбрано. Символ се трябва да пасва символиката на всяко нещо, трябва да пасва с идеите, които то носи. Ако ние, нашия календар носи идеята за ориентация, точна ориентация до един градус със Слънцето, то тогава би трябвало символа на Слънцето и този календар да има нещо, с което да се стикова, нещо, с което да вървят заедно и затова смятам, че така трябва да бъде поместен.
Няма как да не ви попитам, вървим към финала на нашия разговор. Вие така, крайните страници на вашата книга говорите за коладата и 36-те степени на еволюцията на мозъка. Ами това е едно древно знание на нашия народ, далеч преди християнството, когато тангризмът е влизал толкова надълбоко, както виждаме от този календар, в битието и познанието на тази планета, че е успял да осмисли и тази голяма връзка. И заради това българите тогава са синхронизирали мисленето си с Слънцето, а не с Юпитер или с някоя друга планета. Тоест, какво става? В тангризма ние знаем, онова, което аз съм учил в колобръстото е, че човешкият мозък еволюира с 36 нива, на 36 степени, на 36 нива. А идеалната орбита на нашата планета около Слънцето е 360. Значи имаме 36 вътре като символ. Ако това знание е свързано, а от всичко, което разбираме за Слънчевия календар, то наистина е свързано, следствието е много ясно. Тогава нашия мозък, логически, мисловно, синхронизиран с Слънчевото движение и с движението на планетата около Слънцето, ние всеки ден сме в непрекъсната енергийна ритмична връзка с самото Слънце. И вече няма 12 да надели, а надели 10, точно както е по градуси. Тук трябва да отбележим, може би, факта, че вече е научно доказано, вече търсим, дори науката търси енергийни връзки на нашата планета, Слънце и състоянието на човека с далечни космически обекти, като съзвездия Лебед, например, и Лира и така нататък. Значи не може днес да твърдим, че едно съзвездие Лебед има своите енергийни характеристики, които оказват някакво влияние върху нашата планета, ако преминат през нея, покрай нея, и да не знаем и да не мислим каква е ритмиката на движението на нашата планета около нейния енергиен, главен енергиен център, който е Слънцето. Ако той има идеална орбита, в която на нас не позволява да се видим 360, тогава тези 36 нива на съзряване на нашия мозък пасват идеално. Където е мисленето ни, каквото е мисленето ни, такова е нашето качество. Ами, то 3 по 12 е 36. Тройката знаем, че е символ на триединството. Да. И 12 са степените в циклите. Аз в книгата си Алхимията описах този процес за двуглавия орел, когато писах какъв е той български символ двуглавия орел. Там има една приказка за двуглавия орел. Трябва да се знае, там е описано точно. Човешката еволюция се развива в три последователни раси, които развиват предимно приоритетно мозъка. Значи, знае се, че ритмиката на движението на еволюцията на човека е в 7 коренни раси. Ние в момента сме в пета. Едва в пета коренна раса мисловните процеси стават толкова фундаментални в човечеството, както са в момента. И какво не остава? Пета, шеста и седма. Значи, ако така разгледаме нещата, може да кажем, че ние сме в първата 12-тица на този ритъм в нейния край. И сега предстои да влезем в следващата 12-тица, т.е. разделяйте ги на 3 по 12. Но разделяме 3 по 12 заради ритмиката на мозъка, а не заради календарни измислици. В календарната измислица трябва да не забравяме и това, че месец Юли е писан месец Юли заради в чест на император Юлий Цезар. А месец Август е в чест на Август. Така че те са измислени месеци заради императори. А 10 цикличността какво позволява? 10 цикличността позволява, когато нямаме високосна година, да не правим тези компенсации на 4, на 10, на 100, на 1000 и така нататък години напред. И позволява нещо друго. Позволява нашия календар, ако внимателно разгледаме седмицата, т.е. неделята му от 6 дни и цялата му ритмика, ние ще видим, че винаги един ден
е в един ден една и съща дата. Значи днес е 20 декември. Ако ние разгледаме един календар 1000 години назад, слънчев, и 1000 години напред, 20 декември е отново днешния ден, неделя. Няма да бъде никога в понеделник или в събота. Което вече е уникално в 10 цикличната му ритмика на този календар. Абсолютно, то запазва и енергетиката на деня, реално. Абсолютно, абсолютно. Да не говорим колко удобно е това за учените и за човечеството изобщо. Това, което се случва на 20 декември 2020 година в нас в България, на 20 декември, която и да е година, винаги ще бъде деня преди зимното слънце стоя. И може същото време човека от Африка, също той, ако и той използва този календар, той също днес ще бъде съответния ден от слънчевия календар. Значи няма движение на празниците и заради това хората, те са нямали календарчета като нас тогава. Те са, не е било нужно да имат часовници, не е било нужно да имат календари. Те просто са знаели няколко неща. Знаели са петте мъртви дни, знаели са, че всеки месец започва в неделя, че всяка неделя започва в неделя. И то няма какво повече. От тук нататък, какъв ти празник да се измисли, неговия ден е неподвижен и хората лесно го запаметяват. Засегнахме темата за влизането в следващата ера, така да се каже. Да. Всички в момента са в очакване на утрешния ден и преминаването от знака Козирог в знака Водолей, срещам в нулевия градус, съвпада на Сатурн с Юпитер. Според вас, пред какво сме изправени всъщност? Изправени се пред една вътрешно астрономична символика, която аз не мисля, че ще доведе до някакви огромни катаклизми, промени и подобни неща. Такива предсказания от 1414 година непрекъснато тормозят хората, да не говорим от 2012 насам, непрекъснато се търсят съвпади, подреждания, трегони и така нататък, някакви астрономични зависимости. Това са вътрешни състояния на нашата слънчева система. Нито едно от тези вътрешни състояния не може да се отрази пряко и драматично върху състоянието на планетата. На планетата състоянието се определя от състоянието на Слънцето. Сега, символично, преминаването на съединението на тези две планети и преминаването в новата ни епоха има интересен енергиен характер, защото той наистина е така. Ние наистина, само че трябва да уточним, Дънов дава началото на приключването на епохата Риби и на влизането вече в авангардните енергии на епохата Водолей 1914 година. Точно така, да. В тангризма това е за нас е 2002 година, ние наричаме годината на Буратино. Когато Буратино излиза от устата тази българска приказка Златното ключе, излиза от устата на Тита, отива при феята и казва, че иска да стане човек. Иска да учи и да стане човек. Тоест промяна на психиката, на ума, на съзнанието. Това трябва да стане в момента. За нас това е 2002 година. Но цикъла има авангарден период на преход, който е много важен за хората, които ще преминат или няма да преминат в следващата епоха в Водолея. Това е годината 2021. Има някакво ускорение във времето, което ние не можем точно да отчетем, защото това, което се случваше тази година, в коловръсто знаем, че трябва да се случи следващата година, но това вече е без значение, то даже се е случило. Този прочит на хората, това окачествяване на хората ще продължи до огнения месец, първия огнен месец на следващата година, това е април месец. Като приключва в земния месец преди него. Но, както и да е, какво можем да очакваме? Промяна на психично ниво задължително. Отваряне на човешкото съзнание за духовността, според мен, задължително, често пъти екстремно. Някои хора ще преживеят кризи, за да се получи това. Криза е всяко нещо. Криза е това, например, да заболи главата.
И човека може да пробуди нещо в себе си и след няколко дни да го осъзнае. Криза може да е, да кажем, една вихрушка, както Леля Ванга е хвана, дигне и тя се върне с свръхсетивно зрение. Дали кризите обаче ще доведат до аномалии и процеси, които да са драматични за живота на хората, това според мен никой не може да го каже, защото когато апостолите питат Исус Христос за времето, той казва: това и сина не го знае, само отеца. Тоест, това са космически проблеми. Това са проблеми на енергетиката на нашата слънчева система, на планетите в слънчевата система и тя като цяло спрямо галактичния център. Ние имаме напоследък мои приятели, които се занимават сериозно с астрономия, казват, че вече имаме промяна на магнитния полюс на Земята с 1 градус. Аз си спомням това, което съм чел от Дънов, че той казва, че Земята ще се изправи. Ние сега сме на 23 градуса полегнали, отклонение. Ако наистина с 1 градус сме се изправили, ние наистина трябва да очакваме, както е значително в календара еднодневното градусово промяна на Земята, положението и спрямо Слънцето, да отчетем, че не може нашия ум да не реагира, ако ние имаме едноградусово отклонение спрямо полюсите ни, а това означава, че и цялата слънчева система спрямо галактиката. Защото всички енергетики, които влияят на нашата слънчева система, идват от централното слънце на нашата галактика. Това, което казвате, е наистина уникално. Това според вас означава ли, че сърцето, което в момента е изместено, ще се върне там, където му е било мястото, именно в слънчевия сплит? И ще се свържи ли това с интуицията? Добре, нека да го изясним тогава този въпрос така. Дълъв казва, че нашата планета ще се изправи, което означава, че тя ще заеме друга позиция в пространството. Което образно, той образно, за мен това е илюстрация, образно казва, че нашето сърце ще слезе в слънчевия сплит. Какво означава това? Тъй като вече аз знам, че с 1 градус, вярвайки на тези мои приятели, планетата е може би изправена. Т.е. може би тя вече е на 22 градуса и нещо, а не на 23 отклонението. Т.е. какво се случва? При промяната на позицията на едно тяло като нашата планета, която има личните жлези на или центрови, които са силно намагнетизирани и влияят върху планетата, както е да кажем нашия център в Търново, това означава, че те ще променят своята позиция спрямо Слънцето. И тук даже значението на слънчевия календар става още по-голямо. Какво означава това? Това е много лесно може да бъде разбрано. Ако се представим, че ние в момента стоим силно наведени напред, спрямо хоризонта, нашия слънчев сплит се намира, да кажем, на хоризонта, на една линия, а сърцето ни е отклонено. Мисля, че Дънов има това предвид. Когато Земята се изправи, това означава, че енергетиката на нашето сърце ще се слее с енергетиката на нашия слънчев сплит, който ще бъде вече по вертикалата централно насочен към нашето слънце. Тоест не сърцето като орган, а енергетиката на нашето сърце ще направи силно свиване и на духовно, и на енергийно ниво с слънчевия сплит, който пък е пряко свързан, затова се нарича и слънчев сплит, който пък е пряко свързан с нашето слънце. Тоест, наистина сърцето и слънчевия сплит ще се слеят. А те като се слеят, остава да се пробиди сърдечността на човека, защото не трябва да забравим, поне според панглизма е така, духа на човека е в мозъка, но душата на човека е в сърдечния център. Значи нашата душа ще се слее с енергетиката на слънчевия център и тогава ние естествено се свързваме с слънчевата иерархия. Да се ухима. В тази посока неговата податка е много ценна и много точна за нашето време. Тоест, може би всеки от нас ще преживее включително и една енергийна криза. Възможно е.
тя може да бъде положителна или отрицателна, т.е. може да бъде с болка, примерно, или с еуфория. Когато енергетиката на ритмиката на нашето сърце се слее с ритъма на енергетиката на нашия слънчев сплит и чрез него се слеем с Слънцето, тогава и то това е най-доброто, което може да се пожелаем от страна на, на сегашното си развитие в края на пета коренна раса. И тук не мога да не ви попитам какво би се случило, ако ние се върнем към използването на нашия слънчев календар и да обобщим за финал пък какви са разликите между българския и всички останали календари и защо трябва да направим това завръщане. Ако ние се върнем към нашия слънчев календар и ако пък и други народи го приемат, това означава, че от тук нататък всички събития ще бъдат непроменени в историята. Отделно от това, като календар, отделно от това, ние ще се слеем по-ритмично на мисловно ниво и на енергийно ниво, по-ритмично и по-качествено с нашия жизнен център, който е Слънцето. Така разгледан нашия календар всъщност показва, че нашия народ, а може би и цялото човечество е в състояние да влезе в единен ритъм с жизнения източник на живота в нашата слънчева система. Това е самото Слънце. Иначе той календар е с около 8-10 приноса. Един от най-важните, които според мен е липсата на високосна година. Но така или иначе тази ритмика се свързва определено според тангризма с умствените, мисловните процеси на хората. А ако такова отместване, за което говори Дънов, се случи, ще бъде вече и на енергийно ниво, пряко със Слънцето. Това означава ли, че прилагайки този календар, ние можем да ускорим и нашето вътрешно развитие? Разбира се. Най-малкото ние ще го синхронизираме с Слънцето. Тоест, ритмиката Слънце-човек ще стане явна, ще стане директна. Както и сега ритмиката Слънце-планета, но не човек. Ние мислим по 12-ти, ние мислим по друг начин. Много ви благодаря за това интервю и да ви пожелая светло посрещане на утрешния български празник Еднажден. Благодаря, също ви пожелавам и аз да сте все така точни, да разясняваме на хората, да бъдете живи и здрави с много светлина в утрешния ден, Еднажден или Млада Бога. Благодаря ви, господин Мавров. До чуване. Да, до чуване.